Може ли да ни кажеш рецептата за тиквеник? Няма. Еми добре, казвай ни стъпките, какво правиш сега в момента. Купуваме рокъл забаници от магазина. Разопаковаме я. После слагаме олио. Слагаме тиквеник. Тоест тиквички. Толкова. И се слагат от началото. Така. Малко да го вирусна. После ще правим така равномерно. Толкова стига. После взимаме от смес с ванилия, захар и камела. Добре. Колко слагаме тук на кората? 2 лъжички. Две супени лъжици. И после малко орехи. 1 супена лъжица. И после... Може още малко, може ли? Да, може. Малко повече тук на... Така. И взимаме 2 ролки, които намазахме. Кори. 2 ролки, които намазахме. После така взимаме от средата. И после го редуваме от... И слагаме... Опа, извинявай. И после... Така. Слагаме. Трябва ли да се притиска толкова много? Може. Ама не е задължително. Просто така да имаме повече място. Ще ни стигне ли? Ще се опитаме още една баница. Не баница, а още един тиквеник да правим. Задължително ли пускаме на кучето да има какво да си хапва? Да. Я виж тия, дали ще се хванат, ама няма да се хванат. Чушките трябва да се излязат. Куче, олиото да си яде. Така. Почти цялото се скъса. Така. Да. Решим изгорели. Не знам. И какво готвиме друго? Какви чушки? С какво са чушките? Откъде да знам? Аз не готвя чушки. Аз готвя тиквеник. Чушки с боб. Пълнени чушки с боб сме направили. Стига толкова. Взимаме
Намесваме си когато слагаме още. И това слагаме. Феник. Това е тиква. С тиквата се... правим тиквеник. Добре. Така че мога да го нареча. По масата ли редиме? Няма кучето какво да яде. Освен сутрин и вечер. Стига толкова. Ти готвиш, аз не знам. Куче, захарта ти не ядеш. Но ти пътът си да. Още малко. Направо забравих, че трябваше две такива лъжички. И... Още малко ще сложа, защото так му бяха последните две. Не. Не знам. Как се почу. Сега ако не ми стигна мястото. Стигна ми. Так му беше предпоследната рока. Сега може да намажеш отгоре с солю. Кога не си ми доказвал това? Не сме стигали до там за това. Трябваше да рази това. Същия начин слагаме олио. Да. И после размазваме. Готово. Готово. Сега Слагаме да се пече. Топло. Фурната ни е загрята на 180 градуса. Слагай. Ето ги чушките с боб вече готови. сега Затваряш фурната и печем.